Кинофено, и това е моето ревю на първия сезон на сериала, който гледах, базиран по книгите на Рик Риърдън, продуциран от Дисни, с участието на актьорите Локран Скорбел, Лия Джефрис, Ариан Самхарди, Чарли Бушнел, Вирджиния Кул, кетч звездата Острието и последната телевизионна изява на актьора Ланс Редик, който за жалост почина миналата година, мир на праха му, и който е ремейка на първата част от 2010 година, а именно Перси Джаксън и Олимпийците сезон 1, Похитителят на молнии. Жанра, под който се води сериала, е приключенски екшън и фантастика. Времетраенето са общо 8 епизода, между 30 и 40 минути на епизод, а в Rotten Tomatoes са му дали високите 80% гледаемост от публиката. Нека да ви разкажа за действието на първия сезон. Епизодите проследяват фантастичната история на 12-годишния Перси Джаксън, който не е обикновено момче, а полубог. Точно е започнал да се примирява с новооткритите си свръхестествени сили и бог Зевс го обвинява, че му е откраднал грамотевицата. Това поставя началото на верига от събития, които биха могли завинаги да променят света на смъртните и най-вече този на олимпийските богове, като предизвика война между тях. Перси прекусява Америка, за да предотврати битката. До голяма степен сезонът е базиран на първия роман от поредицата на Рик Риърдън, Похитителят на молнии. Нека сега да ви прочете моето ревю относно първия сезон на сериала. Наистина мога да кажа, че за разлика от филма от 2010 година, този тук е направен с по-добре изградена история, защото докато във филма трябва да се разкаже бързо какво се случва, то в сериала може да се разгърне повече историята от епизод към епизод. И не само това, визуалните ефекти в сериала са някак много по-добре сложени, докато в двете части на филма бяха повече като някакво нискобюджетно анимационно филмче от Nickelodeon. А в каста за Перси Джаксън са избрали точното хапе като Локран Скорбел, който последно го видяхме във филма с Райан Рейнолдс, проектът Адам, и където се представи невероятно, и мога да кажа и че в сериала също игра доста добре. Да не забравим и последната екранна роля на големия Ланс Редик като Зевс, и който очевидно ще видим друг актьор, който ще го замени във втория сезон. А графиките и дизайна на представите през погледа на смъртните към световете на боговете наистина са впечатляващи. Актьорската игра беше страхотна, особено от актьори като малките актьори, имам предвид, като Лия Джефрис, Локран Скорбел, Ариан Самхарди и Вирджиния Кул. Промените спрямо оригиналната история бяха предимно подобрение и светът изглеждаше интересен и завладяващ. Единственото ми оплакване е, че темпото понякога е сътънало в експозицията, но тъй като този сезон трябва да направи толкова много изграждане на света, мога да простя забележките от към сценария. Имаше и минуси, но все пак като фен на книгите, наистина ми хареса тази адаптация и с нетърпение ще очаквам сезон 2 и да видя още от света на Перси Джаксън и приятели. Така че за тези от вас, които са гледали сериала, сигурен съм, че най-вероятно може би ви е харесал, а за тези, които не са го гледали, препоръчвам ви да го гледате, защото сериалчето е наистина, поне според моето виждане и моето мнение, е на друго ниво, за разлика от двата филма, които ни предоставиха преди няколко години. А оценката, която ще дам на сериала, ще бъде 8 от 10 и нямам търпение за втори сезон.